така, ако ти си мъж между 20 и 40 години, но просто затваряш своите емоции вътре, репресираш ги, т.е. не можеш да изразяваш чувствата и емоциите си. Ако имаш този проблем, продължавай да гледаш, това е специално за теб. Аз съм Николай и преминах през същото нещо за дълги години. Не може да изразявам чувствата и емоциите пред приятелите си. Също така в любовна връзка, когато съм имал приятелка, не съм изразявал себе си автентично и на 100% и съм таял някои от чувствата и емоциите си. И именно това ми е пречило толкова много да бъда самия себе си, да бъда автентичен. И нека ти кажа сега как можеш да разрешиш този проблем. Най-лесният начин са положителни утвърждения. Именно, първо, тези три неща да обичаш, приемаш и одобряваш себе си. Тоест, всяка сутрин и вечера в сънено състояние искам от теб да повтаряш утвържденията: аз обичам себе си, аз приемам себе си и аз одобрявам себе си. Това е основата. Повтаряш ги със силно положително чувство и ще видиш резултата.